Здравейте, приятели! Имам едно кратко послание, което може би в рамките на 4-5 минути, което искам да споделя с вас. И вярвам, че това ще бъде благословение за вас. Вярвам, че всеки един от вас може да намери нещо, което е конкретно за него, което да го благослови и което да му даде сили, да може да продължи. Понеже вярвам, че всеки един от вас води битки. В християнския свят има два вида християни, приятели. Тези, които водят битки и тези, които гледат битки. Онези, които гледат битките, знаят повече за битките. А тези, които водят битките, те знаят как да се бият. И има разлика да наблюдаваш битката и да си вътре в битката. Разликата между тези, които наблюдават битката и тези, които са в самата битка, е, че тези, които са в битката, губят. И аз обичам това, което Господ прави с хората, които са в битката. Господ ги учи да губят, за да може да имат все повече място за самия Господ. Ние не сме в такъв етап на християнството, в който да говорим за Исус. Ние сме в такъв етап на християнство, в който трябва да носим кръста си за Исус. Не знам през какви изпитания преминаваш, не знам през какви клеветничества преминаваш, но знам едно нещо. Ти преминаваш през неща, в които Исус става все по-голям в тебе. Влиянието на Господа става все по-голямо в тебе. Всяка религия и всяка тъмнина започва да отстъпва. Остани си в битката до края на живота си. Бъди като апостол Павел, който казва: битката завърших. Има много християни, които не са започнали битката. И нашата битка не е срещу християните. Нашата битка е срещу религията, която е накарала християните да не влизат в битки. Тя ги е обгърнала с религиозна и лигава любов. И това, което ние искаме да направим в тази страна и да доведем новото разбиране в тази страна, е, че Исус Христос е воин. Исус Христос не е просто лекар. Той не е просто снабдител, който трябва да ти даде нужните финанси, за да си изплатиш ежемесечните сметки. Исус е реформатор. Исус е цар. И Исус води битка. И ти можеш да избираш двата пътя. Или да тръгнеш битката, няма значение, че нямаш оръжие, няма значение, че не можеш да носиш оръжията на Саул, може да тръгнеш само с прашка, може да тръгнеш с това, което имаш, може да нямаш всичките дарове, може да не знаеш всичко, не бой се, тръгвай в битката. Другото нещо, християни, което можете да направите, да останете да пазите багажа заедно с жените. И много християни в тази нация, много мъже и пастори в тази нация, всъщност не са в битка. Те са заедно с жените. Те пазят багажа. Те не обичат да казват истината. Те не обичат да говорят истината. Те не обичат да изобличават греха. Но ние не искаме да седиме безмълвни, когато Господ и Неговото име се опозорява. И аз се изправям като Давид, независимо от това, че съм малък, че не знам всичко и че има прекалено грях в мене. Аз казвам, кой е този необрязан филистимец, който си позволява да хули Израилевият Бог. Ние се изправяме срещу битка, в битка срещу религията и срещу ашерите и срещу идолопоклонствата в тази нация. Ние искаме да видим реформация. На нас не писне да говорим за реформация. Ние искаме да видим реформация. Ние искаме да видим Бог жив и действащ в тази нация. Бог да ви благослови и до следващия път, приятели.